Това е Джинс. Едно предаване за силата на човешкия дух, роден от образованието. Едно предаване за строителите на България, онези създавали за да бъдат, не само за да имат. Предаване за наследствата, онези, които ни задължават. Това е Джинс. А днес сме с семейство Обрейкови, обречени на Пловдив. Родът ни води началото си от град Клисура. Към края на 17 век са най-старата информация, която имаме за нашия род. Причината за това е, от една страна, че е изгоряла архивата на града, поради което имаме само устна информация и спомени. Родоначалникът на нашия род се казва Йовко. Той има син Обрейко, който е дядо на моя прадяд Стефан Обрейков. И защото в България има много клисури, ще уточним, че сме в онази, каменната, с пустите клисурци, готови на всичко, за да усетят вкуса на свободата през кървавата акроним на 1876 година. Йовко Обрейков заедно с Вълко Деветлиев отиват в Пловдив, за да снабдят с оръжие клисурските бъдещи въстаници. И успяват да намерят оръжие, складират го в един много голям и много тежък съндък, качват го на една каруца, обаче каруцара не иска да кара, защото много тежък товара, мъчно го склонили там, къде с пари, къде с увещания. И накрая оръжието пристига на време в Карлово. Но както знаем, заради предателство, въстанието избухва на 20 април, седмица преди определената дата. Поради което Обрейко не може да се прибере в Клисура, защото той е разчитал на тази седмица, за да се прибере и не е могъл да вземе участие в въстанието. Свободата остава в Клисура само няколко дни. На 26 април градът е опожарен, а оцелелите му жители бягат. Те се крият в Гендера на този връх тук. Цялото население се качва там и наблюдават оттам, какво става в Клисура. В това време Йовко успява да се прибере в града. Пристигайки в града, той заварва опожарена Клисура от първия турски набег, но идва втори Тусунбей, който също влиза в града и започва да граби. Затова прапрадядо ми Обрейко се скрива в кладеница в двора. Там изкарва 2-3 дни. След оттеглянето на турските башибозуци се прибира и съпругата му, бременна с третото им дете. Той излиза от кладеница вече и заболял от бронхопневмония най-вероятно и умира. Това е съдбата на Йовко Обрейков. Тук трябва да внесем уточнението, че е много вероятно Йовко Обрейков да е починал в началото на следващата година. Запазеното писмо номер 1 от 4 януари 1877 година на епископ Герваси Левскийски, адресирано до Найден Геров, Пловдив, съобщава имената на 8 души българи от Клисура, сред които и Йовко Обрейков, с молба да им се помогне финансово. Останала сама съпругата му с двете си деца, невръстни, моят прадядо Стефан е по-малкото момче, но въпреки това 15 годишен е той, който става глава на семейството,
за разлика от брат си Йовко. И тримата, майка му бременна с двете деца, тръгват пеша за Пловдив. По пътя тримата преспали по една нощ в село Розино и в Карлово. Третата вечер е най-интересна, защото отиват и спират в един чифлик на Иван Личев, край граф Игнатиево и Дългополе, който много години по-късно става сват. Внучката на дядо Иванчо се жени за синът на дядо ми Стефан. Това е другия ми прапрадядо Иванчо Личев и имал там едно стопанство, в което е отглеждал животни, гледал е земя, огромни декари и са имали и възможности, са били много добронамерени. Там изкарват няколко дена, почиват си, след което продължават за Пловдив. Под тепетата семейството наема една стая на улица Софрони и Врачански. Майката започва да пере на по-богати пловдивчани, за да издържа семейството. Прадядо ми Стефан започва да работи като абаджийски чирак в една работилница. Работейки там известно време, в началото собственика не му плащал нищо, защото го учил. Всъщност, някога от абаджия бил тръгнал и баща му, Йовко Обрейков, но в последствие започнал да се занимава с търговия. Така ще се стече и животът на Стефан, който освен че чиракувал, вече ходил и на вечерно училище. Там се запознава с едно момче, което му казва, че работи при грък и разнасят газ за осветление. Едно време газените лампи са работили с течна газ. Тази газ е доставяна от чужбина, през Бургас, стига до Пловдив и гърка разнася гъста из Пловдив. Така прадядо ми Стефан отива при абаджията, при който работи и му казва, аз ще напусна. Отивам другаде да получавам по-добри пари. В това време абаджията започва да го увещава, че ще му плаща повече и така нататък. Той обаче е непреклонен. Абаджията обещавал да го направи калфа и да му дава заплата, но Стефан бил наясно, че в тоя занаят няма бъдеще, за разлика от търговията. Започва да работи с този свой приятел и му прави впечатление, че при разнасянето на гъста в определени часове на деня той се засича с второто момче. Във връзка с това предлага на гърка той да направи график за разнасенето на течността. Помолва хората, които са на една улица, днеска хайде да ви достава малко повече, днес, утре по-малко на другите, и почва да синхронизира нещата, така че до 10 часа в тиникии, с които се е разнасяла гъста, те приключват, отчита парите на гърка и са свободни. Уменията на 17-годишният Стефан не останали незабелязани от гърка и той решил да му повери по-важни задачи. Изпратил го в Бургас, за да провери защо се бавят доставките на газ към Пловдив. На пристанището обаче всичко било наред. Проблемите идвали от доставчиците в Русия. И гърка казва, заминаваш за Русия. Прадядо ми Стефан събира куфарите и заминава. Там, в Одеса и в Киев, но предимно в Одеса, той успява да организира ритмична доставка по корабите до Бургас. Оттам с влака пристига до Пловдив ритмично гъста. През цялото време, в което е в Одеса, той праща редовно пари на майка си и на братята си, за да се издържат. И в един момент казва на гърка, пише на гърка, че той не може да издържа с тази малка сума, която гърка му предоставя за издръжка там. И гърка му казва, ако искаш, ще ми станеш съдружник, но аз от теб не се отказвам. Така Стефан Обрейков
започва да се занимава с търговия и за своя сметка. Дядо Стефан си основава фирма в Одеса и започва да търгува не само с гъста и с останали работи. Изкарва там няколко години, в които успоредно с това завършва университета в Одеса. И така получава едно за времето си извънредно високо икономическо образование. По натрупал състояние Стефан се връща в България и през 1884 в Пловдив основава личната си фирма Стефано Брейков за търговия с колониални стоки – захар, ориз, чай, кафе, сапун. На този ъгъл на времето е имало малки дюкянчета, едно до друго, в което един от наемателите е бил моят дядо. И той, ходейки да плаща, Стефан Брейков, ходейки да плаща наема си при дядо Чубан, в един момент се влюбва в дъщеря му и се оженва за нея. И това е баба ми. В последствие той изкупува всичките малки дюкянчета, по едно по едно, и 35-та година построява тази сграда. Така Стефан Брейков се задумява за Елисавета Чубанова, а сградата, която построил по-късно, била възможно най-модерната за онези времена. Има вътре противозимитръсна шайба. Когато аз се нанасях, казах, че къщата има земитръсна шайба и най-инженера, как глупости, казах, каква казва шайба противозимотръсна? Това е 34-та година открито, а пък тази къща е строена 35-та. Но вика, мила ти, къде искате да пробия тази стена? На всякъде бетон. И тя просто унеме. Постепенно търговията на Стефан Брейков се разраства и през 1893 година той основава химическата фабрика Май, която произвежда мастило. На първото българско земеделско промишлено изложение, предшественикът на днешния панаир, мастилото, произведено от фабрика Май, е наградено с златен медал. Заводи Май, му казахме ние. Това беше една голяма стая. В четвъртя кюшета имаше по един варел и отдолу огнище с комин. И разбира се, когато се запалише някой от тия казани да се вари, варяха лепило, варяха различни цветове, мастила, туш, черен и така нататък. А впоследствие той се включва в едно голямо акционерно дружество, това е фабрика Камбана в Бургас за сапун, масла и така нататък, което беше най-модерното предприятие в България. Всяко нещо, което излизаше там ново в този бранш, се включваше веднага. Покрай икономическите си успехи, Стефан Брейков активно се включва и в обществените дела на Пловдив. През 1902 година той е избран за подпредседател на Пловдивската търговско-индустриална камара, а по-късно е и нейн председател. По негова инициатива и с лично негови дарения се създава Столарското училище. Днес професионална гимназия по вътрешна архитектура и дървообработване Христо Ботев. Разрастването на занаятчийство в града показва нуждите от млади техници, които да могат да се справят с новостите на техниката. И тогава се вижда, че такива техници няма. И баща ми, като председател на Търговско-индустриалната камара, построява тази сграда. И в нея се обучават техници във всички възможни специалности. Електротехника, водопровод,
дърводелци и така нататък. След години, през 1933 година, новата сграда на училището ще стане мястото, където ще се проведе националната стопанска изложба, която ще прерасне в панаира. Първият панаир е съпроводен с откриването на тази сграда, и там е станало откриването на стълбището. И тук е имало толкова много посетители, че това площадче е било пълно с правостоящи и тук тия всичките участници. А междувременно, създателната дейност на Стефано Брейков продължава. Забелязал, че много от пловдивските фирми фалират, той разбира, че проблемът се дължи на липсата на квалифицирани кадри. 1908 година се разбира от дядо ми, че множеството фалити на фирми в Пловдив се дължат на това, че фирмите нямат яснота финансова и се нуждаят от счетоводители, които да поставят финансовото положение на фирмите в точно определен така периметър. Ляпчев от това време е бил министър-председател, а с дядо ми са били учители в Прилеп заедно. И са били близки приятели. И след като се вижда, че по-ниш служител не може да свърши работа, дядо ми отива в София, среща с министър-председателя, който му съдейства там и веднага се взима разрешението, необходимо за откриване на търговска гимназия в Пловдив. В търговската гимназия са привлечени учители, които издигат образованието на учениците на нива, от които се впечатляват дори преподавателите в Свищовската академия. А градът се развивал още по-бурно. Пловдив е втория град в България и тук се е развивала голяма индустриална дейност, мъчно мога да го нарека, защото тогава е било работилници главно. Но така или иначе, занаятчийското производство в Пловдив е било много на високо ниво. Междувременно в бизнеса вече е влязъл и синът на Стефан – Обрейко Обрейков. Баща ми, доктор Обрейко Обрейков, е завършил своето първоначално образование в Пловдив и отива да следва право в Монпелие, Франция, но войната го заварва там и той веднага зарязва правото, идва в България, изкарва на бърза ръка школата за запасни офицери в Княжево и отива като фронтови офицер в Дойран. Артилерист. Оцелял в ада на Дойранската епопея, след края на злощастната война, Обрейко Обрейков заминава обратно за Франция, за да завърши образованията си. Обърнете внимание на множественото число. Баща ми е завършил във Франция право, финанси и търговия. И по трите има положени докторати. В България го чакат семейните предприятия, а и много нови възможности. Присъствието му в управлението на фабриките Май, Тютюневата Левски, Бургаската сапунена Маслосапо, вакуумната фабрика за консерви се свързва с непрекъснати нововъведения и завоювани пазари. Инициира и създаването на летище в Пловдив. Успоредно с производствените дейности във фабрики и частната си търговска фирма, дядо ми Стефан Обрейков инициира с още няколко души създаването на Тютюнева банка в Пловдив, на която той е председател на управителния съвет. В продължение на дълги години синът му пък организира по време на консолидацията на банките
образуването на банка Български кредит и в Пловдив. Такава е имало в София. Председател на Софийската е бил Буров, а дядо ми е бил на Пловдивската. Те двамата са контактували много често и са били близки приятели по отношение не само на работата си, но и като семейства. Но не само за бизнеса под тепетата се грижили Обрейкови. След смъртта на баба Енка, Елисавета Стефанова Обрейкова, през 1934 година, тъй като тя самата е била сирак и осиновена, грижата за сираците от войните, осиротелите деца, децата с нужди и без финансова възможност семейства, са били приоритет в нашето семейство. Съпругът и Стефан Обрейков и дядо ми Обрейко Обрейков даряват една крупна сума от 200 000 лева на общинско место, место дадено от общината, да бъде построено сиропиталище Елисавета Стефанова Обрейкова. В него децата са играели, учили, хранили са се най-важното, за да не бъдат гладни и са били подготвени за първи клас. И не само към сираците били милосърдни Обрейкови. Ветровете на Втората световна война вече бушували из Европа, когато на изпитание била поставена човечността, не само тяхната, а и тази на обикновените българи. 43-та година, сутринта към 9-10 часа, се обади Димитър Пешев на баща ми и му каза, че дигат евреите от София. Баща ми просто не можа да повярва. Обади се на негови приятели в София и те му казаха, че работата е съвсем сериозна и че действително дигат евреите. И тогава той написа един списък с хора, които трябва да бъдат извикани, за да направи едно събрание в салона на Търговско-индустриалната камара в 5 часа, да помна го това. И се образува едно събрание от стотина души, толкова побираше салона, в което се взима резолюция, че ще трябва да се противопоставим на изселването на евреите. А на следващия ден акцията била официално отменена от София. По време на събитието, за което разказва Личо Обрейков, главно действащо лице е неговият баща, Обрейко Обрейков. Дядо Стефан си е отишъл от този свят няколко години по-рано, видял успешно реализирано делото на своя син, мострения панаир в Пловдив. Баща ми беше човек с много голям замах. Панаира е негово дяло лично и в 1933 година във връзка с откриването на промишленото училище в Пловдив се прави и първия панаир международен. След 9 септември панаирът ще продължи да бъде международен, но хората, които го създават, са вече бивши хора. На синовете на този стар народен враг е било забранено да следват определени професии. Правото е било измежду тях. Поради тази причина баща ми е трябвало специално да избира между лекар и агроном. Той избира лекарската професия. Затова при него се прекъсва тази традиция всички да са юристи в рода, но пък сина ми я продължава. Всичко до тук, което разказахме за живота и делата на Обрейкови, изглежда лесно, нали? Всъщност, пропуснахме онези моменти, които разказват за безсънните нощи, ипотекираните домове, защитените хора и колеги, отнетата професия, пенсията, отказана от народната власт. Пропуснахме ги, защото вярваме, че ни слушат нови обрейковци. Тези, които ще създават бизнеси на гола поляна, ще бъдат полезни за обществото и ще запазят човешкото в себе си. Хора, които имат силата да мечтаят,
да бъдат големи колкото делата си, да бъдат добри герои. Почти както в приказка за бъдещето, нали? От онези, от които винаги имаме нужда. Когато бях малка и се разхождахме с баба ми из улиците, тя казваше, тази къща беше наша, тази къща беше наша, трета къща беше наша. Аз питах баща ми, каква е тази история? Това не, баба ми не е наред. А той отвърна, че това е истина. Оказа се, че действително, изучавайки историята на предците си, тази приказка е била наистина така. Тази кръв тече в нашите вени. Тя е, която движи родът ни. Аз съм безкрайно благодарна на предаването Джинс, че сбъдна тази моя мечта да предам нататък. Това е Джинс.